Абе, трети опит, ама да се надяваме, че този път ще стане нещо, защото ми писна да го пускам да го спирам се. Добро утро, добър ден. Защо добро утро, защо добър ден? Добро утро, защото станах по принцип по 6:30 по нещастие. И факт сега е 11 без 10. Станах по нещастие, защото, къде да го кажа, забол, накратко. И по принцип станали през нощта или сутринта рано. Няма значение на колко часа съм, аз след това не мога да заспа и ми малко шанта от целия ден, но докато намерим перфектния договор. Докато намерим перфектния доктор, ще е така. Ще продължавам да протаквам, съжалявам, ама днеска ще... Не знам дали ще е скучен влог, не знам дали ще е влог, не знам какво ще е. Ама ми се е свършено работи днеска. Започваме с една чаша кола, защото той беше най-зденото нещо в хладилника. Следващата стъпка, която трябва да свършим днеска, е да кача, да обработя клиповете, те са 2 или 3 с слънчака, защото играх Dirt 3 с него и трябва някой да ги обработи и да ги качи. И то не знам какво трябва да се обработва, ама трябва да наглася да ги кача. Дявам да мога наглася камерата. Проблема е, че съм малко разпърлен, тъй че най-добре как да направим? Да се проблека, да оправя тук или знаеш колко по-добре да го оставя с мен, защото искам да си изчистя клавиатурата, да отбера пръста, защото ако не е сега, кога? Тъй, че не обръщайте внимание, съм кога ще, ама ще изрежа с час. Тъй, че съжалявам. И да направя един шаут-аут за най-големия бат Бойко. Благодарение на Денис Кадиров, бати Бойко, нали? И една част Автонончев, аз реших като бати Бойко и като Денис да следвам мечтите си. И не знам колко лесно ще ми е или колко трудно, но да се надяваме до 2 години всичко да се е получило както си го представям. Да, някакво да протаквам. Говоря за професионален шофьор. Говоря 2 години, защото включваме и категорията, която иска 1 година стаж с ЦИТО. Съм започнал сега да ги решавам, почнах да чета правилника, нали? Его какво представлява правилника, същия като бето, само че червен цвят, а не зелен. Когато почна да ги взимам, предполагам, когато почна да се запознавам повече, ще започна, нали, курса. Протакваме, но нека се проблека и се освежа малко, защото още ми е едно шантало, макар че съм станал преди 4 часа. Ще се видим. Как да го направя? Те! Лахо. Който е лахо? Аз съм Сашо и днес ще ви обадя как да се изчисти клавиатурата тарикатската. Какво има предвид тарикатската? Сега ще ви покажа. Значи, ще ви трябва мръсна клавиатура, която се чува нищо. Ще ви трябва една кърпа. За предпочитание трябва да е суха. Ще ви трябва една купичка с веро. Ще ви трябва една купичка с вода. И вътре да има малко веро или каквото си искате ви. Нека задълбочим малко клавиатурата. Чао! Както виждате, клавиатурата е наистина много мръсна. И аз предлагам операцията да започне. Но преди това не трябва да правим грешката на слънчака. Отваряме си камерата и правим едно резервно копие на клавиатурата. И готово. Тъй че може да почнем да махаме копче по копче сега. Така само да забележите шифта колко е прашен.
и като цяло всичките копчета са определено гнусни. Трябва да се внимаваш, че има някои копчета. Имат... Тези копчета нямат, де. И никато не мога да ви обясня. Метални пластинки се едно. Та готови сме. Искам само да видите за вкус става въпрос. Каква мръсотия, каква мръсотия. Ужас. И може и мокрите кърпи след малко, нали, да почнем. Но следващата стъпка, сега ще ви покажа коя е. Та, следващата стъпка е да хванете копичката. Така, може да ги видите копчета като някои рибки. И чакай да измисля с кода да разбъркам, защото не е само вода, това е вода с берон. Вижте ми краката. Краката ми, когато обикалям да намеря нещо за бъркане. Така, както казах, една лъжичка. И манджата ви е готова. Хубаво ще е да престоят вътре във водата 5-10 минутки. Даже са много, ама все пак да постоят малко. Да се захванем с чистенето на самата клавиатура. Ще да има просторка и като цялото да го правят навънка, ама не се сетихте и че. Предлагам на все едно да го правите на етажи. Макар и да не е като чисто, но пак е малко по-добре, даже е много по-добре от преди, защото преди беше адски гнусна и сега е време да изцедим копчета от водичката. Така. Съжалявам, че не можа да се покаже както трябва, но не всичко стана по план и просто верото дойде малко повече. Та. Виждаме, копчета са готови. Сега върху кръпата ги разпределяме и почваме да попиваме лека по лека с кърпата. Колкото може да. Ще ги оставим да изсъхнат. Така, за по-добра сигурност, даже ще подухаме на по-едначки клавиши. Не знам дали ще се види, ама от цялото подухане, цялото ми лице стана вода. Даже лъха малко на веро. Ма няма проблем. Ще ги оставя още малко на слънце и лека по лека ще почна да ги нареждам. Айде. Резко сменихме локацията и жанра. Не знам откъде да почна. Тази реставрация, която виждате покрай мене, е моята бъдеща стая. В село Горско ново село. И ти кой етаж е? Втория. То няма третия, ще опитам да ги срати. И тук не дойде блок. И сега ще го разведем около къщичката, която скоро, колко скоро, трябва да сменим нейния външен вид, защото е старичка.
Градинката, да, малка, ама достатъчно. Той се събаря мигновено. За първ път влизам тук. Че да я покажа тук кой. Има си драца. То пак тъмно тук, не знам где е по лампата. То имаш тук някакъв ключова. Ама ако ви кажа, че не знам къде е, наистина не знам къде. Да. Тъмнотия. Тук пак има някакви работи. Той всичкото се събаря. Става като механичка. То тук е гледам тръгнало се събаря. И също така е ниско тук. Тук има прекъсвач обаче. Обаче да се качим към моята стая. Да. Да си покажа бъдещата стая. Да си покажа бъдещата стая, че имам яко да наваксваме тук. Да. Айде, чао ви. Какво правиш? Хапвам ви на вечерна баничка. Аз ще вървя дома да сгобям клавиатурата, да обработя най-сетни клипа, защото още не съм го обработила. Но работа свърши на нещо. Как беше със Соня гардероб? Направо с Теслата. Го запознах набързо и те. Да. Добре, хайде, карай сега. Карай си работа. Айде, спирай. Айде.